казвам се Христина, намираме се в Фитнес Titanium, за да ви представя някои от продуктите на Core Fitness. Ако сте от хората, които не сте любители на скучните тренировки в фитнес залите, то степерът рок-н-рол е предназначен точно за вас. Със своето специфично иновативно движение той спомага за по-ефикасна и забавна тренировка, конструирана така, че натоварването по време на вашата тренировка да идва от балансирането на вашата тежест върху платформата. Сега ще ви демонстрирам как точно работи степерът рок-н-рол. За ваше удобство уредът има LCD дисплей, който показва по-важните показатели от вашата тренировка. Препоръчвам степерът рок-н-рол за всички дами, които в натовареното си ежедневие нямат възможност да тренират по друг начин.